de Германия. Бейди, специален поздрав за Сенко и жена му. Аниф е най-големите в Манхайм, фамилия Амет. Най-големите в града, най-вървежни. Да се знае, фамилия Амет е тук. Айде оркестър! Това е гордостта. Синем върви с размах, до него красавица, стил и разкош. Мерцедес класа бавно минава, що мине по пътя всички се спират тогава. И да се знае из целия град, Сенко са тука, силен отряд. В Германия гърмят до зори, щом влязат момчетата. Всичко гори, къщи, палати, коли и мечти. Живот наскоро, без да се спи. Който ги знае, респект ще даде. Фамилия Амет, име голямо е. Звукът е гръм, бърза машина, фарове бели. Що мине край вас, само ще гледате и ще се пукате от яд. А начело стои бащата